за да бъде умел и добре да използва белият бастун по безопасен начин. Какво представляват техниките за използване на белия бастун? Техниките са много и най-различни и човек трябва да научи всички, за да може да се придвижва успешно. Сега ще демонстрираме една от тях, обикновено тази, с която започваме. Тя се казва диагонална техника на белия бастун и се изпълнява основно вътре в сгради, когато имаме стена и се движим по коридори или вътре в стая. Техниката за това се казва диагонална, защото бастуна образува един диагонал точно пред тялото. Нека така да бъде ръката. Чудесно, моля ви, движете се напред. По желание може да включите и техниката за трасиране на стена. Чудесно, точно така, точно така. Опасности винаги има. Те стоят и предвиждащите хора. Не един и двама от нас са се спъвали, препъвали, падали, наранявали при движение, така че този риск стои и пред хората с нарушено зрение. Известно е и хората трябва може би да знаят това, че белият бастун всъщност пази от кръста надолу. Той не може да предпазва човека от кръста нагоре. Тоест, например, ако има надвесени храсти или клони на дървета, белият бастун не може да предпази човека от това. Но той може да го предпази от всички неравности по пътя. Тоест, обратен релеф в лицето на дупки, ями, стълби надолу и всякакви изпъкнали препятствия, т.е. всичко, което се намира по земята, било то мебели в къщи или пък други препятствия навън. Как се казва този наш приятел? Казва се Арис, той е лабрадор ретривър и е на година и половина. А от колко време започват обученията на кучетата? Трябва да бъдат физически и психически зрели, което означава след 10-я месец. Най-вече около година. Кой отглежда първоначално тези кучета? Първата година от живота им минава в така нареченото приемно семейство, което се грижи за тях, социализира ги, отглежда ги в средата, в която те в последствие ще работят. Тоест града. И след това се прехвърля на вас? Когато навърши една година, кученцата идват при нас, правим им тестове за нивото на нервната система и за работните качества, които притежават, след което, ако всичко мине успешно, те продължават обучението си. На кой му хрумва за пръв път тази идея да тренира кучета, за да помагат на незрящи хора? Това е нужда, която възниква след световните войни в началото на миналия век, тъй като е имало много войници, които загубват зрението си и след това се нуждаят спешно от помощници, които да ги водят в живота им. А кои са най-добрите породи? В началото се започва с немска овчарка, но тъй като тя е селекционирана 100 години за пазач, нивото на агресия е много високо и затова в последните десетилетия лабрадор ретривърите и голден ретривърите са кучетата, които се предпочитат така. Колко време продължава обучението на едно куче? Около 8 месеца трае обучението. А има ли някаква опасност, понеже вие го обучавате тук, като го дадете на незрящия човек, то да е по-агресивно или няма ли проблем с това кучето? Първо, ние ги селекционираме така, че да не са агресивни, но ако ме питате дали то ще промени по някакъв начин работните си качества и навици, не, няма да ги промени, тъй като ние специално работим с животните, за да постигнем този синхрон между човека и кучето. А самият незрящ минава ли някакво обучение, за да се справя с кучето също? Да, обучението е 3 седмици. 2 седмици преминават тук в училището, като всеки незрящ човек работи с инструктора, обучил неговото куче, за да се научи как да го използва. Той работи в условията на така доста трудната за преодоляване наша действителност, с всички дупки, всички спрели коли, които са по тротуарите, с това, че няма пешеходни пътеки, с кофите за боклук, които всеки ден са на различно място. Всички тези характеристики на средата, които зрящия човек реално не забелязва, минавайки покрай тях всеки ден, незрящия човек със своя бял бастун ежедневно се сблъсква с тях и чрез бастуна трябва да ги обследва и преодолее. Това изисква много време от незрящия,
Докато с кучето водач всичко е много по-лесно. Арис, ела тук. Браво на момчето, седни. С кучето водач всичко е много по-лесно. Преминавайки покрай някоя дупка, кучето просто я обхожда и човека дори не разбира за нея. Преминавайки покрай коли, то спира, човека просто проверява, да, това е тесен проход и продължават нататък. Кучето пази човека от всички тези текущи препятствия, които са пред него на пътя му. Напред. Търси. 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 Браво! Вкъщи. Предвижването с кучето става с пъти по-бързо, ако човек е мобилен. С бастун ходих, нали, по един начин, а сега с кучето по съвсем друг начин. Доста по-бързо, по-сигурно, много по-надежно е. Кучето навсякъде е с мене. Даже и то само си идва, ляга до мене на спалнята. Не си стои толкова много на местото, а така долу до спалнята си ляга до мене. Ами, мисля, че доста съм се превързал към него и ми помага. Неудобства не бих казал, единствено в претъпканите рейсове, ако мога това да кажа, че е неудобство, защото то знаете много добре. За нас няма место, а кучето така е по-големичко, специално моето. Иска место, общо взето в градския транспорт, където е по-неудобно, иначе няма други неудобства, мисля. Човек дори да живее в постоянна тъмнина, успее ли да подчини пространството или по-точно движението на тялото си в него, способен е да постигне всичко. Внедрящите могат да направят и самолет, стига да им се създадат подходящи условия за това. Значи аз съм виждал в Русия как слепи хора монтират платки за телевизор, което на практика изглежда невъзможно, но всъщност улесненията са направени така, че е много възможно. Просто върху платката се слага един капак, който е отворен на определено място. Детайлите са му наредени в 10 кутийки, слага се 10 детайла, маха капака, слага го на конвейера, продължава, минава при следващия, който слага капак отгоре, отворен на друго място. Както виждате, много просто, но гениално. И накрая платката отива на заливка. В този цех се произвеждат филтри за вентилация, предфилтри, груби филтри, предфилтри, финни филтри, HEPA филтри. Това са филтри от различна степен на очистване на въздуха и приложението им е в големи обществени сгради, болници, заводи за фармация, летището АЕЦ Козлодуй и много други места, където има вентилация за пречистване на въздуха. Единствено в това предприятие, нашето, се произвеждат HEPA филтри и UPA филтри, които пречистват въздуха 99 и 99%. И в този смисъл предприятието има доста сериозни клиенти и се наложи на пазара като производител с добро качество и много добри цени. В предприятието работят 60 човека, от които 30 човека са с нарушено зрение. За някои от операциите има направени приспособления, които са пригодни за хора с остатъчно зрение, а пък някои операции са ръчни и се извършват конкретно от такива хора.